скъп. Елате там, аз ще ви дадам още фотография. Чай за ми ще дадам! Да! Папа, имаш ли още? Смух се Светанов от Арвана, човек, де бяш да пееш вода? Де ходиш? Какво ти кажа? Иди, чакай да ми те изтърва. Чакай, чакай, Теодор. Теодор, моля ти са, мама. Той са Thank you.
Thank you.
така. Имаш и карти, казвате, на който да сте. Не ги разбира от мисли, да сте си Oh,
области. Икономика на индустрията и инженер, транспортно строителство, пътища и мостове. Като офицер от българската армия е бил парашутист и професионален водолаз на длъжност командир на разузнавателен взвод. От 2 години е областен управител на област Русе. Семеен с 1 дете. Роден съм в Русе и винаги съм се гордял с града си. Той е уникален. Искам тук да прекарам живота си и тук да израстат моите внуци. Като областен управител на Русе, Пламен Стоилов обновява екипа на администрацията и изкоренява възможностите за корупция. Лично се ангажира с решаването на всеки поставен проблем. Пламен Стоилов е един от основателите на ГЕРБ в Русе. ГЕРБ доказва, че промяната е възможна. Само ГЕРБ може да завърши прехода в България. Ще работя за съживяване на икономиката и по-добра бизнес среда в Русе. С помощта на държавата ще положа всички усилия за привличане и оптималното реализиране на европейските пари. Ще дам всичко от себе си, Русе да бъде културната столица на страната. Нека възродим Русе! Зад тези значими постижения стои един истински човек. Ето го и самия него. Кандидат кмета Пламен Стоилов. Моля аплодисменти! Здравейте, скъпи приятели! Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че сте толкова много. Благодаря, че дойдохте да подкрепите мен, моя екип и бъдещия президент. Това, че виждам толкова усмихнати лица и толкова много хора, за сетен път ме убеждава, че взех правилното решение да приема номинацията на моите колеги за кмет на община Русе. Повечето от вас не познават. Знаят, че Русе е моето сърце и моята душа. И единственото, което искаме, е да живеем в един красив, проспериращ, отговарящ на нашите мечти град. 5 години от проекта ГЕРБ ние спечелихме много битки заедно с вас. Сега ни предстои най-важната. Защото от тези избори на 23-ти ще дадем началото на това, което всички мечтаем 22 години. Новото начало. Възраждането на Русе. За 2 години ние доказахме, че сме единствената партия, която живее с проблемите, която ги определя, която намира рецептата и формулата за тяхното решаване и която прави реални неща. Ние направихме кръговото на Бяла и пуснахме рехабилитирания мост убиец, който вече няма да застрашава пътуващите по него. Ремонтирахме Дунав мост. Предстои да открием операта. Направихме нещо, което всички русинци с години чакахме. След 10 дни режем лентата на АГ комплекса. Направихме така, че в Русе, въпреки трудностите, дойдоха пари по европейски проекти. Сега искаме ние с вашата подкрепа да определяме курса на развитие на нашия град. Искаме едно ускорено развитие, искаме една бърза промяна, искаме един по-добър живот. Залогът е за всички нас. Аз имам дъщеря, която не искам да я гледам на скайп заедно с моите внуци. Искам да е в Русе, да е тук, при мен, където ще бъда и аз до края на дните си. На тези избори ние имаме уникалния шанс да променим Русе. Защото за 2 години ние имаме лобито
нашия град никога не е имал и което ни е пречело да вървим напред и нагоре. Имаме член на изпълнителната комисия. Имаме председател на комисията по здравеопазването в нашия парламент. Имаме заместник-председател на комисията по социални дейности. Имаме подкрепата на правителството. Имаме подкрепата на премиера. Нека го направим сега и да дадем старта на възраждането на Русе. И това заради което сме най-силни. От първите дни на проекта ГЕРБ ние сме екип в Русе. Ние вървим заедно. И ето с тези, които след малко ще излязат на сцената, с които заедно създадохме и правихме проекта ГЕРБ в Русе. Заедно с вашата подкрепа. Заедно с подкрепата на всички русенци, които милеят за града ни, аз съм убеден, че ще успеем. Естествено, кмета не може без подкрепата на своя екип. Моля, посрещнете кандидатите за общински съветници. Аплодисменти! Русе, здравейте, Русенска област! Нека да поканим на сцената и другите общински кметове в Русенска област, които останаха малко в страни, защото не чуха, когато ги поканих. Заповядайте, колеги! Признавам честно, говорихме по проблемите, които трябва да се решават, защото 23-те е ясно, че ще бие. Скъпи приятели, пред прага сме на една изключително важна и много тежка предизборна кампания. Тази кампания минава много по-различно от всички останали до сега за нашите опоненти. Ние обаче си спазваме обещанието и стила, по който сме правили всички кампании до настоящия момент. Като започнем от 2007 година, европейски местни избори, 2009 година, европейски парламентарни избори. И ние сме правили кампании само в интерес на гражданите и кампания, която да бъде с реални политики, които трябва да бъдат реализирани. Нашите опоненти предприеха друг стил на кампания. В тях лъхат думи на гняв, на омраза, на противопоставя. Аз предлагам и това, което съм разговарял и с колегите, подобен подход да не прилагам. Защото 20 години България се наслуша на думи, които противопоставяха, и 20 години имаше политици, които казваха, че нещо ще направят, но реално нищо не свършиха.
Днес, когато сме пред прага на местните избори 2011 година и президентските избори 2011 година, ние предлагаме отбора, който виждате, който се води от капитана на Русе, Пламен. Той ще бъде подкрепен от сериозните общински съветници, които ще бъдат избрани от вас и ще ви представляват в общинския съвет. Тук си кметовете на общини. Това е голямият отбор на политическа партия ГЕРБ, който влиза в тази кампания с една единствена цел. Да представим какво ще правим, да се запознаем с реалните проблеми и въпреки трудностите да решаваме тези проблеми с помощта на правителството. Знаете, че местните избори и местният кмет и общинските съветници решават местните проблеми. Кмета и кметовете трябва да бъдат инициативни, за да предлагат реални политики. Правителството ще отговаря на тази активност с подадена ръка и с помощ в моментите, когато държавата трябва да участва активно. Затова и тези разговори, които водя през последните 7-8 дни в всички областни градове и общините, които посещавам, стигнахме до извода, че трябва да правим изнесени заседания на Министерски съвет, които да бъдат в областните центрове, за да могат министрите в работен формат да разговарят с всички общински кметове по реалните местни проблеми, които вълнуват вас и които трябва да защитават и отстояват съответните кметове. Скъпи приятели, аз ви уверявам, че това е най-добрият отбор, защото те ще водят кампания само и единствено в интерес на всички вас. А вие трябва да знаете едно. Вие сте работодателите на кметовете и на общинските съветници. Вие сте работодателите на президента и на вице-президента. Но трябва да назначим най-подготвените и тези, които знаят и могат. Тези, които ще правят политика не само в интерес на обществото, но ще се стремим към толерантност, уважение на всички, независимо от тяхният етнос. Защото това е нашата история, това е нашата култура и това е завещано от нашите деди. Ние трябва да продължим по този път, защото това е бъдещето на България, това е бъдещето на нашите деца. Днес повече от всякога се нуждаем от реалните политики. Правителството на ГЕРБ 2 години от управлението положи основите за тези реални политики. За тази основа, на която може да се гради здрава община и може да се гради и президентска институция. И понеже тези избори са заедно с местните, много е важно да запомним някои неща. Трябва да постигнем 2 победи в тези 2 избора. Но за да го постигнем това, трябва да зачерпнем номер 2. Това е успеха и това е гаранция, че ще градим общините, че ще градим България и разбира се, това става с помощта и на президентската двойка на политическа партия ГЕРБ, Росен Плевнелиев и Маргарита Попова. Заповядайте, Марги! Ако ме позволите като председател на предизборния щаб да кажа 2 думи за кандидат президентската двойка. България има уникалния шанс да бъде представлявана по света от най-подготвените и най-успелите българи. Росен Плевнелиев и Маргарита Попова. Това са хората, които са се реализирали и в личен, и в професионален план. Това са президента и вице-президента, които ще изпълнят със съдържание президентската институция.
които ще се стремят да правят консенсус и обединение по основните национални приоритети на Република България. Това са хората, които се възприемат положително от нашите евроатлантически страни. Това са хората, които действително ще решават проблеми и ще има институционално взаимодействие по основните приоритети на Република България, а това е нашата родина и ние сме длъжни да изберем най-подготвените, знаещите и можещите, а това са Росен Плевнелиев и Маргарита Попова. Господин президент, позволете ми да дам думата на вице-президента Маргарита Попова. Благодаря ви. Добър вечер на най-красивия и най-европейския град в България, Русе. Добър вечер на българската Венеция. Добър вечер на най-европейските по дух български граждани, този европейски дух, който аз от днес сутринта до този момент усещам на всяка крачка, във всеки ваш поглед, във всяка ваша дума. Страхотни сте! Скъпи приятели, искам да ви кажа няколко много важни неща. Застанала пред вас с отговорност на този висок форум и в същото време застанала срещу най-тежката и най-важната сграда в града и в България въобще. Това е сградата на Съдебната палата. В основата на държавността стои и трябва да стои правосъдието. Ако ние не направим това и ако много скоро вие не усетите, че всички граждани, където и да било на земята, са равни пред закона, трудно ще направим реформи и трудно ще направим добра промяна за нас, за нашите деца и за нашите внуци. Затова подкрепете мен, Росен, нашите общински съветници, нашите кметове, за да продължим с трудните, но много важни реформи за нашето отечество, за нашите деца и за нашите внуци. Скъпи приятели, аз съм направила кариерата си тук в България и винаги са ми помагали мои колеги експерти в Европейския съюз в утвърдените демокрации. Стана така, че от прокурор на върховно ниво в държавата бях поканена от ръководството на политическа партия ГЕРБ да заема отговорния пост на министър на правосъдието в правителството на Бойко Борисов. С актива на човек, който цял живот е работил за държавата, честно, достойно и професионално, с познанията, които натрупах в изпълнителната власт като министър на правосъдието и с отворените врати, които имам в Европа и по света, аз мисля, че в президентската институция можем да направим едно силно ядро, което да даде тласък на съдебните реформи, които ще продължат да бъде правени от силния екип, който оставям след себе си в Министерство на правосъдието, заедно с нашите депутати и, разбира се, с българските парламентаристи от всички политически сили, ако те се обединят и са национални отговорни, за да поставят съдебните реформи в основата на държавността. Това е истината и към това трябва да ги приканим. Всички заедно, така както сте дошли тази вечер да ни слушате, да кажете, че ни вярвате, да кажете, че ни обичате и да кажете, че ще ни подкрепите на 23-ти, за да направим така, че всички от вас, всеки от вас, да бъде, да знае, че е равен пред закона и да знае, че неговото чувство за справедливост няма да бъде накърнено. Аз и господин Плевнелиев ще работим за това.
за дългосрочни приоритети, за модерно работещи институции, работещи в взаимодействие, за уважение към представителите на всички политически сили, които без лицемерие, честно, открито и почтено желаят България да бъде реформирана и желаят в България чувството за справедливост да възтържествува. Аз вярвам, че това е възможно, защото президентската институция по конституция е призвана да бъде средоточие на справедливостта. Аз и Росен знаем как да го направим и искаме вашата подкрепа, за да бъдем още по-силни и още по-уверени. Повярвайте ни, ние ви обичаме, ще върнем вашата вяра стократно, с много работа. Ще работим честно, почтено, както до сега, за да можем днес и утре да ви гледаме с широко отворени очи, в очите, които сега са устремени към нас с вяра и с открита душа и със светли помисли. Благодаря ви, желая ви хубава вечер и на 23-ти всички заедно! Здравей, Русе! Здравейте, приятели от Дунавската столица на България! Аз идвах често тук при вас последните две години. И не защото някой ме е пращал, и не защото имах много време. Идвах за да върша работа по проекти, които имат смисъл, по вашите приоритети, по това, което вие очаквате от България, от нейното правителство, от нейните политици. Постигнахме не малко. Имаме европейски мост. Имаме нови пречиствателни станции. Имаме улици, ВИК инфраструктура, прекрасна опера, която ще отвори. Имаме рехабилитирани училища, детски градини, кръстовища, които убиваха, сега изглеждат по един европейски начин. Това е доказателство, че в България в последните две години има нов тип политика. Министри, които не обещават всичко, но това, което обещават, го изпълняват, а резултатите ги виждате всички вие. Сега трябва да надградим постигнатото. По Дунавската стратегия Русе е центъра на България. По Дунава очакваме до 2020 година да дойдат много повече туристи, много повече стоки, пристанищата да се развият, а България да вземе своето достойно място по коридор номер 7. Скоростният път Русе Шумен Варна трябва да се случи, защото по него милиони хора от Финландия през Букурещ до Варна ще ни посещават и ще оставят пари. Скоростният път Русе Велико Търново с тунел по Чипка също трябва да се случи, защото той е европейски коридор, който беше затапен. И това правителство целенасочено в последните две години работи от Маказа до Дунав мост 1, за да може да имаме европейски коридор, работещ. Европейските фондове ще бъдат тук при вас, защото отзад имате млади, компетентни хора, които вече доказаха, че знаят как да градят доверие в България и в Европа. Проектът за интегриран градски транспорт на Русе вече върви. Вие ще получите нови автобуси, нови интелигентни светофари, които ще разчитат кога един автобус минава, компютъризирани спирки. Русе може много повече и то по европейските правила. За целта ни трябва вашата подкрепа, за да изградим заедно модерна България, защото това е нашата кауза, защото това е нашата битка. Градим модерна България, градим Русе! Няма да е лесно. Ние имаме избори, които дефинират съдбата на България за години напред. Срещу нас отново е познатата тройна коалиция. Имаме за президентските избори бивши министри на тройната коалиция Кунева, Калфин, Данилов.
Срещу тях строят двама министри на ГЕРБ, Плевнелиев, Попова. Вие сами преценете на какво беше символ тройната коалиция. Но ние стоим гордо пред вас. В последните две години и половина репутацията на България, европейското бъдеще на България е поставено на здрави основи. Да сте чули в последните две години и половина за спрени фондове, за скандали в Брюксел, да сте чули някой да се обяснява, не, ние отиваме там, защото имаме кауза. Именно тази кауза помогна на България да докаже, че тези скоростни пътища, че регионалното развитие, че енергийната ефективност, либерализация, санирането на панелните сгради, градски транспорт, земеделие, което е основано на механизация и на развитие, икономика на иновации, всичкото това е наш приоритет, е европейски приоритет и ние го отключваме за вас. България мина по един достоен начин през кризата. Ние сме символ на стабилност. И тук искам да кажа на всички, които правят политика, без да осъзнават, че България от 1300 години има своята държавност. Ние имаме своите постижения. Едно от най-големите от тях, че ние винаги сме градили добросъседство. Ние винаги сме градили етническият мир и мултикултурност в България. И това е нашата заявка за стабилност. Че ние в този регион сме добри съседи с всички и работим и се обичаме. Благодаря ви за подкрепата. Аз искам да изграя с вас, да изляза пред вас с открито чело и да кажа защо искам аз да бъда вашия президент. Защото имам визия за модерна България. Защото заедно с Маргарита ще бъдем активен екип, който ще влезе в президентството, за да промени начина, по който ние адресираме дългосрочните приоритети на България. Президента на България е централният нападател за дългосрочните приоритети. Съгласие, обединение около това какви искаме ние да бъдем през 2020 година. Това ще бъде най-големият ни приоритет. И аз ви гарантирам, че вашите градски, регионални приоритети, това, което вие ще изковете тук, ще бъдат част от националната програма за развитие България 2020. За да имаме план, за да имаме промяна, но за да имаме и стабилност в промяната, за да можем да надграждаме всичко постигнато и за да може да изпълним с доказателства, което ние днес обещаваме пред вас. Ние обещаваме да надградим доброто, да градим модерна България. Гласувайте за двойната победа! Благодаря ви! А за да се случи това, не чухме тази вечер победа! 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 Изпрати председателят на предизборния щаб господин Цветан Цветанов, господин Росен Плевнелиев, Маргарита Попова и всички кандидати, общински съветници и кметове. Моля, аплодисменти!
сцената ще поканя обичания от всички вас. Веселин Маринов! Щастлив, че имам късмета да участвам в този голям концерт, отбелязващ началото на предизборната кампания на политическа партия ГЕРБ във вашия град. Затова искам да използвам и този миг, за да поздравя със следващата песен всички вас. До и най-вече Пламен Стоилов, да му пожелая една тотална победа, която съм сигурен, че ще се разбере още на първия кръг от изборите. Да поздравя всички кандидати за общински съветници от политическа партия ГЕРБ и най-вече кандидат президентската двойка Росен Плевнелиев и Маргарита Попова. Да видим да сетим всички! Да видим всички знамена! Готови си 4 и сега! Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене не би заставала ти в този свят. И в теб се кълне, от теб съм взел. Say
виждам и прегръща вас. Но се да няма, пак ще се затичам към те най-трудния ти час. Без теб какво би бил дърво с коре? Без хляб и сол, без слънце и вода, почваш от чуждите в света. Огромен, по-сам от вятъра, пронизал песента. Хайде да пеем заедно! Благодаря.